Хай ги перни. Аз ги взърви. О, шит. Какво направя? С каква маска има, човек? Гля, не извънземно това. Да. Е, бали строя бай, пари? Да. Те се отварят кутиите, да е там, дете се отварят кутии, да. Или плашки. Но ти понеже нямаш. Мокни. Абе, ти много забавят сега, човек. А, много. Има един патрон. Вече няма. Колко? Знаеш какво играе? Знаеш ли? Арбак? Ще го играе Demolition. Ага. А, Тос, кога го пуснахте до мен на плюма, бе? Да пода тук близо. Бонжу! Бонжу. Значи няма скупам... Да. Поля се вземаш? Значи няма да взем брони или гранати, само ще взем ти патрони и два пистолета. Ами сега има на нормал, не знаеш? Знам. Нащо. За да взема тези яките оръжия, калашника и скара. Ама няма да се вземеш брони до 4 лева. Ааа, бай. Аз нямам нищо, бе. После ма Елена върм маската. Хелло! Какви не говоря, бе? Тук говорят само на Hell on Earth. Thanks. Не съм искал пари, ме ми дари. Е, да ми викаш ли кой е тоже, бе? Да дава там? Повика не съм искал пари. Но почвам викам Hello, той нищо не казва. Е, това мога да го чупиш. What? Да, бе. Кома вътре? Ще няма вътре. Искам да влязе вътре. Искам да нещо. Гли се. Оп! Бум! Поч. Не, бе. Да го щупи, бе. Искам да играта. Аз ще скрия тук в храстите. Къде е някакво... Някакъв педофил. Почи дод. Те няма видят. Аз ще стана в храстите и се чуят кейсъм. Пончо видяхме. Не, бе. Не се виждаш. Той тя са някакви лоха, кой човек. Зомбите пред? Невидима кучка. Да. Не смиташ. Кол би? Долу пистолетчета там. Някъде на маника лекте го. Ще се прави на Tomb Raider. Къде? What the fuck? Какво става тук е? Това сме си. Ей, архивът барам, Жозе. Да. Ще ги грей пак. Оп. Иде. О, то с ракетите, човек. Изи. Добре, че никой не го стреля, да. И перна ли го? Да. Те не видим са твоя работа, шо ми ги... Да не ги, аз ми гледах натам. Схвам. Биотик слаб, а? После, когато ги мине на много, после ги минаме на хард. Аз вече съм ги минал на много и хард. Ло-ло-ло-ло. Даже на Suicide съм ги минал, а не само на Hell on Earth не съм ги минал всичко. Ти си играл с някакви прото? Ама за на Hell ти трябва да играеш с своя дед. Костатка. Кой ти е? Как? Те тук ги показват. От части. Фак. О, Калашников. Маме, кейка и каква маска ме чух никой за назем с противогаз. Вижи го, вижи го от близко точно. Да. Не с противогаз. Но свет.
Zeds are getting closer, my friend. Не ми качням гранати, качваме се. Откръщи ти. Не, може. Не лошо. Значи викаш следващия рунда да скупя броня. Е, тук виж има седалки, може да ще гледаш към. Я, аре. Не бе, тук има някакви експерименти, ти си седяли и са гледали човек. То си ме много як да знаеш. А така? Не, то така да подскочи във въздуха. Да, бе. Ау. Това без глава ме ригна човек. Разкарай се. Оч, то те чукна, Майя. Леко. Малко стана напечен. Малко не. Спрем прей пончо. Как брат нега? Нем странно, как тези трупове те гръмнаха. Не, не, не преслаба, бе. А, тъпата невидима. Там къде. Ти с как? Ти сам ти ги виждаш, тези трябва ги виждаш. Ти не ги виждаш, ако дойдат долу до тебе, те чукнат. Ти ги дете креща, трябва да ги да се дъмат. Почо, почо нямам патрони, да знаеш. Имаш. А ти шо не си купиш патрони? Купих си. Майка, имам 11 патрона. А, добре. Как? Добре. Къде си я? А? Къде си я? Те ги правят тук, бе, човек. Виже. Да, бе. Cover me, I'm reloading. Точно заключа тук. Тупа, тук имаш един пък на вратата, да не мога да отваря. Даже да заварена или просто не мога да отваря? Да, смисъл стига до прием 50%, че се щупи и след това се бъгва и се става, се стои на толкова човек. Но мисля, че са го оправили това. Е, да. Ма точно на този мап или на всички мапа? На този мап. Не, не, не. Имаше някакъв пък, ама пък е само и не става. Той няма да е много опи. Почо риб? Що? Така вратата ще се щупи. Да се чупи. Бега тук е. Вот дъни ме. Как ми доха в гръб, бе. А? То само черпа я виждам, човек. Не само черпа. Fuck you. Fuck you. Fuck you. За два зе? А? Не. Как? Не. Почо, you need medical attention. Не, съм на full HP. Лево повиката, you need a medical. Тя говори за тебе. Да. Ама още един влезна. Oh shit. 15-ти гънслингър. Не. Ти виж по-хори 25-ти гънслингър. А, по-ночо трябва да ми 500 долара. Ми трябва ти да. Ще ми дадеш? Не. Колко ти трябва? 500. Не, нямам му 276. Оф. Може да искаш от нашата? Не. There may be rich.
Ли се притесняваш? Много. А защото всички сте се пуснали с тази женка, това човек? Да, да знам, аз не си тримата, и тримата сте с тази. Така също време на време се седи. Беше шляпа. Къде тук ли сме? Е, къде, ти къде тръгна? Да, тръгна на тук нашия глян. Почва искаш да те сложим ти вената с маса. Не, не. Хоча резачка. GG. Хоча скрека, лада го гърбиш. Го гърби, век. Това бе. Тя че ма не видиме. А има такъв с резачка. Не виждам. Останава. Ги зърви. Почка чек лево, вече съм давете. Не, не, не. Аз не мога ги видя. Айде. Ги убия, не видим те. Наша ми краде, не видим те да ги убия. Кажи му, leave me да не видим. Leave me да не видим. Ха-ха-ха. Аз си от. И ти ми кажа, какво накажа. Е, го пак още. Го хил Барумзус. Ти кога? Хе-хе. Получи само един останал. Ти ще го заклещу в килета, но... Ето къде е пода. Със някакво пода. Аз имам си скара. А аз взимам броня и граната. Чак са ли взе броня? Вече е 5 лева, вече може да взимеш броня. А ти вече си взем. А. Е, верим аз такво ранимо почва. Некой идва. Почва още един влез. Медик и той, лол. Как? Е, още двама. Пък он е новия? Хм? Он е как вългар. Той умър. Как ще му няма? Ганслингър. Ма два ганслингъра, два медика и командо и демолишн. Как? Командо и демолишн. Аз ще искат пари, по-що им дадеш. Fuck that. Може ти вика рекорд, още ти викаш ама хау. Не си знае контролите. Почува имам проблем. Какво мисля за туалетна, човек? Как? Какво мисля за туалетна, ама the big need. А, няма, дай пауза. Е, няма пауза тук, човек. Това е проблема. Други вариант е просто да умра в началото и после да... Няма да умираш. Да дойда в края. А? Няма. Това? Аз почва ще се разпълна на следващия раз. Няма да такош. Абе, почва го да мисля, човек. А, няма, бе. Няма. Напиши точка пауза. Ми излезе от играта тук. Точка пауза. Абе, ще излезе от играта. Описа ли? Това не е точка, това е да запетава. Няма че. Почел? Този звук познат ли ти е? Да. Не, баба ти ти говори, да. Да. Те говори на брат ти, да. Просто 5 гранати му свалих, човек не му свалих нищо.
Оча, гони ма. Де? О, бе го. Кой те гониш? По срезачката. А, то тегавия? Ще го оправим, е гътна. Виждам патронки. Нямаш патрони. Намерих си патрони. Какви са тия с колекта бос на този маб? Не знам. Нали в началото някой беше намерил някой? Те помниш? Да. Ти си забрал вече. Ало? Как е? Добро. Ме дигаш тъпче така на ми Димиташ. Е, да. А, още патрони, лол. Бе, къде ти хамашта? Тук са, мало, не скри. То последното къде е? Че има наплю. Кой ти наплю? Това дебе ли? Да, не си ги че нямаше глава, като експлодира. Като бумъра в Left 4 Dead. А, бумъра, човек. Това не бе, че ти прича на бумъра. Да. Нали? Но се го зали оттам. Това, Ари. Падна в шахтата, бе. Нали, бе, при това, бе. Идвам, бе. Аз съм зад тебе. А, бе, зад мене, я. What the fuck? Фак, има хил, бе. Факъно сапунчо. За кого си хъбиш собственият хил, като може после да се отрязва? Кое? За кого си хъбиш собственият хил, като може после да се отрязва? Аз не съм го хъбил, тъс игра не съм за хил. То смисъл, то си... презарежено ли там за 5-6 секунди? Ааа. Може. Кръщите им? Почо? Как? Поздъл някакъв на шведски, то нали Рокки Джета някакъв швед. Пошто клик наш. Не да му се смее, да го запича. Да. Бак ту е без ами. Как? Мончо рип. За тебе! Е да, и сега бяха за невидимите. Не три да се отправим на шведа. Е, толкова идват. Знаеш ли къде ти е попълчик? Не знам. Та ще тракме. What? Ай, ето го горе, маля паса, човек. Какви? Какво че два са? Дай, мен ме гонат, човек. Хоче мен ме гонат и двата флеш паунда, човек. Не си ги дънил. Не съм ги стрелял даже, човек. Как лъжи? Е, не съм. I like switching them. Аре, някой да дойде би помогне, бе, човек. Аз не знам къде си, човек. Ти ми избяга. Ей, ме, са, видя ли ме къде си? Не. Е там където ги бити невидимите, бе. Ясно. Не, два флеш пълно ме гоних по половин час, човек. Не съм ги стрелял. А, то сме мое излежда тука. Виж го е пончо, не мое излежда тука, лололололо. А? Тука са заклещи нила. За тебе, за тебе. Бръщ там, бе. Не мое излядат, виж ги. Бе, тие са такива, бе. Тие са от лабораторията. Те си декоративни. О, къв пистолет взимат. Взех HM Tech пистол. Да, бе. Бе, тие си декоративни, бе. Не, че са заклещни.
Взех някакво пистолетче, пончо. What the fuck? Къв фарчат? Черва мерва. Какво пистолет ще взех, бе? HM Tech 101 пистол. Е, това е за медика. Що го взех аз? Да. Некъде мога да е първо. Беше там при уния деца декоративните. Не, че те питам, но не се. Е, мокни. Точно в 13-ти на команда. Между с такива. С Батман. Как? Как? Смерак? Може в игра да се чува. А? Може се в игра. Не се чувам в играта. По-добре не се чуваш? Никъде не съм копчето, да. Хе-хе-хе, няма. Fuck you. Ама ще затвориш, че съм по средата на вратата. Видиш? Ай. Фак ме по. Ще така. Ще за. Мочи, чакай. Спри се. Той е хилна. Фак, хилна. Това че не видим. О, шит! Виж кой дори. Коста тук гърмичко е. Пончо, хелп! Коста там. Как? Аз ги гърми. Дискина. Не. Той спак намери колектабъл. Ама я намерих колектабъл. Ти колектабъл си търсиш само? Не, не. Обърках се. Беше и не изпрей. Как? Почва наши са мъчили на мини по килове. Да, и той ще мине. Няма. Наши умря. The fuck? Сериозно не? Нека ходи от сам човек от къде да. Шит. Той бягаш ли? Ма гони. О, шит. Точа помощ. Перна го. Какво? О, шит, то щупи бюрото. Къде си я? Той горе го дънел, няма. Той ще дори. Кой ще там? Той е последния. Той е последния, да. Тебе те гони. Са мене гони. Показвам. Ма гони! Убиго. Добре, че ти ми го взе.
Кой ти го взема? Ти кой? Аз ли? Да. Май. Значи медикал теж? Не. Кога правиш това? Чао. Тихо. Ти ще се да ми прецакваш нещо. Няма такова нищо. Кой да е пари, дай пари. Добре, ти имаш съвърт. Имаш ли? Така. Ай, взима. А факт и това си ти да пипа. Аз взех малко. Взех само 100 човек. Окей, лай да легнеш, да спочиниш. Опари. А ти виж, тук са далките човек, всички са седели и са гледали експеримента вътре, да се прави. А. Операцията. Май са сгрешили, експеримента не е... Какво че виж, това ще забравя вратата? Дай ми 6 експи. Да, това е експи за саппорта, али той забравя вратата. Оспомпите. Така ли ще им кой ще прием? А? Да тук не мога да напипнат, да не? Тук мога да идват от тавана, човек. What the fuck? Да бе, тук има шахта. Ние под вода ли сме? Каква вода, бе? Виж, горе има вода. Има ти. Пишки има. Само за пишки, може би. Само за пишки. Абе... Упрещам. Заварявам. What? Той струшиш, бе? Не да труших аз, някой е струших. Някой от нашите е странно, бе. Да. Пусна вратата и остава. Не. А как ти замахна? Колко не видим, откъде искам да ги труша. О, шит! Не, не го не смеем. Аре, помочи, той ще стоиш по невидимите. Аз не ги виждам, аз виж кей съм, бе. Тук има един скрейк. Да бяха, да беше един, бе. Само един скрейк, бик. Де, че са два. Е, че са три. Е, фак, какво е? Подягаш? Съм на... на гадно място. Позай, кой ме гони, ма? Флешпанда. Ага. Где го пери, бе? Аз си избягах. Ще ме подгони се. Те вазали под пълно с... Стане и по мене. Виждам. Бягай от къде. Ко стана, бе? Забих. Фончо, забих. Mm-hmm. Забих, ще бъде скрейк, бе. Не мога, нямам патрон, нямам... Аре, бе. Кога да правя? Убийте го, бе, майка му, бе. Бах, че тъпата игра. Забих в него, как няма сега досъм. Не, това заставаш на такива места, дето му да... Той ма заби, бе, аз съм застанал там, бе. Вече не ще умре. Тя го хилна. После няма го дъне даже. С крека ли остана? Почвам и пресвай, я оставлю вас здесь.
Кабик, Табик, I'm impressed by your survival skills. Бо. А ли? Не. Я захватам. Ай, лъжиш. Това чу имам 3-4 са. Какво ги правя? Ами ги дейш. Къде си? На тебе съм. Ало. What? Една влезе тука, човек. Там колекта бъл, да, е, точно ти стърсих, аз викам, че тука ще има. Аз даже порих тука пари, една паричка, виж, не мога да си взема, без диска. Докато гледах такъв... А, да, вот. Не мога. Аз го видях отстрани от другата страна. Докато... Абе, тука не мога да седи. Чова? Защо ми бягаш, бе? Ела. What the fuck? Останал. Another one. Хе-хе, нищо. Ти беше странно. Това не вещава нищо добро. Нюга. А за това страна ще ги даде. Там ти къде си? Не се тръгваш за мене. Упс! Това ще заваря фъкъния с крейка. Тотка е? Знам, мале. Един скрек ще дори оттука. Клик остава долу, човек. Мушка вратата, как остава? Мали. Като никой мани ги трепал, ня? Гле, въртата е сега като се разруши, какво стане? Аз ги заварих и двете, ама... Как лагна? Няко лагна, защото само не помере. Мале, тука ще не е за една гранатка хубава. Коби! Бум! Как? Коби ли? Да, е за тебе. Чао, че аз стреля моя във витрината. А, то с резачката бил до мене, бе. Види ме. Как те видим, има резачка тук. Ебал съм ти, не видим ти. Това знаеш как ще щърпа, убие това вече. А, веш чеш. Веш че, ако не бяха, не помогла, бе. Две преслави, човек. I like who's shooting them. Това е Big Battle coming up. Ти бос ли? Да. Може ли да гуниш? Не. Да? Аз акира как няко мина. А кой е първи, бе? Кой? Аз. Кой бос с това? Аз. А? Аз съм 79. Ес ся. Това означава, че не мога ги убиш как трябва. Това ще съм спорт. Аз съм подръжка. Сапун. Как? То чай, взимай коли оръжие на страни. Виж даже как си коли RPG-то, човек. Как го спомням с пари? Give him all the money.
Ама 5K и нещо. Да има? Ами кей, така като ходиш една върху друга и стават на кучинки. Една върху друга. Да. И виж, че такива се... от физика. Точи идва. Точи идва. What? Пак ли не? What? You are disturbing me. I shall cause you pain. I shall cause you pain. Повика, браво! Значи при тебе казва друго. Его е. Маха се откъде. Почма. Охо. Айде. Кой ще избере? Печели ще те, Рамирес. Е. Коста, виждаш ли ма? Макни, бе. What the fuck? Това съм заклещен човек. Що? Не видим, че някакви зонти по дома. Видях. Една това базука. Там знаеш, че ще умре. Хилни го. Беше на коса. Embrace your death. Не ще бъдам ти гранатки, не заклещи. Защо мога гони? Ти гранати на Хел Нърт са ужасни. А защо е скилла? Беше ме подгони мене. Абе, те беше. Е, мене фана. Върво не? Да. Лоб. Вече нямам броня. Няма той. Той кого е на този човек? За тебе. Малята с граната ми в лев лицето. О, шит! Пуска смок, хайде. Пак ли тебе фана? А? О, шит. Към пак ли тебе фана? Не, знаеш, горе. Остава тук е, човек. А малко сега си кумиш. Аз не спрям. Той мята грани точно на мене само. Чи патрон няма. Мале, ще го знаеш, ще умре. Видях. Аз го кинах, бъде. Айде, умра. Не умря. Той е така, като е хванен, те ще шлапа шамарчета. Кончо няма много, имам 20 патрона в... Колко беш? Коста тук е. Ми половина HP, човек. Не ме гони мене. Още тебе гоня, аз не мога го намеря, не мога да стигна. Аз ще мене, го ще гоня. Да не умря. Неква граната си набрях, чу. Знаеш, че що не го стрелят, бе? Не ли го стреляш? Ще кажеш, че само аз го стрелям или ти? Да. Аз повече гледам да хилвам също. Имаме още един медик, който хилвам. Той гони мене, или наше? По-точно мен ме дава. Той е на малко. Сега гони мене.
Не умира, бе. Low HP. О, шит. Да, се ще умреш. Няма. Аз да умирам на нормал, няма. Мали ми че аз умрех, човек, как ти свърча? Даде ми камера XP. Ай, аз не дигнах левел. Че не дигнах левел. Аз не, мен ми стана много малко със следващата. Мен малко ме стана на едната чертичка там. Дали Рамзес, Сани Лиле, Рамзес, Рамзес? Ник, аз Ник, на нос. Сани Лиле, Ник. Ник, то Ник е убил бос. А. Хочеш по-дали си нещо? Не, на теб?